Здравейте хора, днес ще играя една игра, където се казва Build to Survive the Robots или преведено да се каже Строй, за да оцелееш роботите. Хайде да започваме. Коментирайте дали сте играли тази игра. Хайде да започваме. Ще прекъсна видеото, защото да дойде по-забавната част, когато започне нощта. И да, ще го прекъсна. Забравих да ви кажа, че тази игра съм я играл много, като гледате, че имам тази злата броня, арбалет и горелка. Вие може би си мислехте, че не съм играл тази игра и просто съм плащал, за да победа в играта. Но не, играл съм я. Може би само в канала ми ще правя видеа, където съм играл игри на тях, защото ми е малко по-лесно, защото като започвам игра, не знам дали ще взима още много гледания. И да. Пишете в коментарите дали искате на игри, където тъмън ще ги започвам в канала ми да играя. И тъмън започнах ви игра. Добре, аз няма да слизам, а тук ще стоя. Там да бършат работа. Я да гледам. Тук като Squid Games. Гледам хората. Майка мила, един гори робота. А роботите скачат. Хора, не мога да си удържа. Не мога да си удържа смеенето. Просто. Човек. Какво става в този сървър? Добре, спирам с мен. Един ще експлодира. И защо има самите мини бутони, които ги натиснеш и те ще експлодират? Защо са там, като робот няма шанс да се качи изобщо? И защо тук има стълб? Ей, към зеленото бобче. Къде е? Здрасти, зелено бобче! Да, от Grow a Garden се нарича Green Bean, където се превежда зелено бобче. Сладко има. Много смешно. Майко мила. 15 робота и 17 човека. Мисля, че почват да стават лоши работите, затова се качвам. Ето тука. И затварям вратата. И стоя. Добре, ще таковам. Ще прекъсна видеото, когато бия екшън. Ще спра да прекъсването. Не! Хора! Твърдо се бях разсеял. И ме елиминираха, сега съм робот. Аз съм по-бърз. Как е възможно робота да е по-бърз от човека? О, станаха още по-бързи. Готово! Един го елиминирах. 250 пари. Yes, аз съм богат. Богат на куче. Тичай.
Все тези жълти роботи остават на малко кръв и още не умират. Айде, още една елиминация. Четири души и 25 робота. И остава 1 минута и 8 секунди вече. Добре. Готово. За сега 3. Майко мила. Цялата тази база падана. Само 2 души. Ау. Yes! Спечелихме! Като робот! Като един робот! Много са странно изглеждащи. Да. Хора, научих един код, или да кажа Easter egg, който като напишеш /цвят шарено, ще излезе цялото ти тяло шарено. Много е яко. Но за съжаление не оръжията. И не чука, не магическата пръчка. Само това открих. За сега се захващам в строенето. Хора, за сега направих тази стена с бодливи мрежички и с мини. Когато влезе някакъв робот, само входът да е през бодливите мрежички. Много яко. Добре, сега какво ще бъдем? Човек или робот? Човек! Добре. Ще стоя тук за малко време, а когато стане екшен ще ви кажа, така че почваме да стоим на едно място. Там има една табела, където пише забавна зона. Не знам какво е забавното, много е скучно. Ако има играчки Лего, ще бъде забавно. И щастливо личице. Много забавно, да. Много забавно. И да, ще ви кажа нещо, когато стане нещо напечено, яко. Да. Вече знам защо е забавно. Защото може да танцуваш в нея. И хората ме бутнаха и сега не мога да танцувам. Тъжно! Хей! Човек! Тук няма място, тук ще танцувам. Ей! Искам да танцувам! Оставете ме на мира! Иначе не е забавната зона. Сега ще се опитам да танцувам. Това е, вижте в чата ми. Това е кода, за да танцуваш. Сега гледайте. Много яко. И плюс това с музиката комбинирана. Много яко. Ей! Хората и хора не искат да... не искат да излеза. Така. Моля ти се. Не мога да излеза. Хора, заклещени сме тук, в забавната зона. Ще се опитам да се измъкна. Хайде бе. Моля ти се. Още малко. Измъкнах се. Само да видя какво става навън. Един робот идва, там няма шанс. Майко.
Един червен робот спидръмва. Гледайте го! Тича! Гледайте го. Не! Сега съм от робота. Сега съм в страната на робота. Ау! Това боли. Тичайте! Добре. Направих лаухоп. Те са горе. И кемпът. О, е там я човек, е там. Тичам към него. Добре, готово. Тук ще загубиме. Но откъде дойде тая експлозия? Еми да, тук загубихме. Но получихме все пак 200 парички. Добре. Все пак играта ни плаща. И таман забавната зона падана. Не. Сега ще се експлодирам. Yes! Взех пари. Хора, това беше от цялото видео. Ако ви е харесало, харесайте видеото. Ако искате се абонирайте. Коментирайте какви игри да играя или да правя предизвикателства на тази игра. Например, може да ползвам дървената броня. Или да ползвам нормалния робот. Или да ползвам само меча. Или само да ползвам блоковете. Да, това. Да, има екстрове за Robux. Да, но мисля си, за сега си апгрейдна моя златна броня. Е тук. Сега имам 675. Или да кажа 6, 7 и 5. Или 6, 7 и 5. Да, това беше от цялото видео. Ако искате, ще ви покажа отново този код за танцуването. Тук отивате. Трябва да намерите тази наклонена черта. Слагате я. Слагате английското Е. След това пишете тая дума наотляво. Я пишете Dance и сте готови. Натискате бутона и сте готови. Сега танцувате. Да, има пещера. Вече хората се абакадираха. Вече правят кули. Тук някакъв Bacon Hair строи някаква дървена барака. Да, това е цялото видео. Надявам се да ви е харесало. Да, пишете в коментарите какви предизвикателства да правя. Айде, чао!